Колега, сед. Сега ще отворим. О, не можах. Добро утро. Сега ще имам да ме бе майката. Къде е? Няма смисъл. Моля за спешно 978 до главен гараж, въоръжени с БМВ. Бягат. Тук ли си, Асене? Стреляме те, яко се стреляме. Къде? Къде бе, къде? Cool. What? Controller Колега, player! That is a controller player! Един долу. Ние не сме на магистралата, ние сме долу. Качай долу. Колегата умре. Ера, Валко! Не мога да ти помагам. Умряха и двамата там си. Сега ще отворим. Не можахме. Затворихме. Добро утро. Там преберете джандака. Господин полицай, здравейте! Какво ще заложихте? Чист път. Кой умира? Кой умира? Кой умира? Добре, не знае. Бай от тук, валешник и тязвай. Мълчи, ще влезеш вътре с тях. Досадни колеги. Иска чист път надясно. Надясно, бе. Чист път надясно, Чакайте, бе, не сме тръгнали още. Аз се маляв на телефона. Надясно ли? Да, бе, да. Добре. Имате го. Или минавате първи, защото... Да, бе, да. Господин Да, бе, полицай, тръгваме. Бъдете готови да дадете първи. Давай! Сложено. Ми живот. Къде, бе? Къде, бе? Колеги, Къде, бе? Коя къща, бе? Какво начи и там? Еш, верно. Мамо, де, слиза, бе. Искаш? Не дей. Аз умирам, помощ, то. Едно. Де, бе.